Здравейте, хора! Най-сетне се престраших и ще направя ревю на играта League of Legends. Както знаете, това е фентези базирана игра, което означава, че вместо да говоря за нея, ще обяснявам колко хора са умряли докато играят. Шегувам се, няма да говоря за това колко хора са умряли докато играят League of Legends, а вместо това ще обясня моите впечатления от играта. Няма да се спирам в подробности относно правилата на самата игра, тъй като преди време имахме клипче с Вени, в което тя доста подробно ги обясни, така че ще карам направо с моите впечатления, плюсове, минуси и т.н. Решението да направя клипче точно за тази игра дойде след Play Expo, когато говорих с доста хора от геймърското комюнити и установих, че действително тази игра е адски популярна. Дори много хора ме убеждаваха, че всъщност това е играта, която в момента се играе най-много в целия свят. Това няма как да го потвърдя със сигурност, но вероятно във всички тези твърдения има някаква истина. Дори ще направя това видео ревю малко по-разчупено, затова заснех исторически моментът, в който аз за първи път седнах да играя League of Legends. Добре, регистрирах си, направих си акаунт, свалих играта и сега ще пробвам League of Legends за първи път. Да видим за какво толкова става въпрос. We have waited so long for this day, my Frostguard. Това ме звучи като типичното фентези. Няма начин тази игра да ми хареса. Вие горе какво правите, бе? Какво правите горе, бе? Ние тук дълги щупихме, гледай. Някакви приятели им казаха, че съм се бил престрастил. Това изобщо не е вярно. Аз съм просто отдаден на работата си. За вас, хора, за да ви покажа по-качествено ревю на играта си, но да се запознае с нея. Нищо повече. Давай, давай. Между другото, едно от най-важните неща, докато играете 72 часа и повече без да спрете, е да не се обезводните. Така умират повечето хора. Има пред наистина не в играта. Затова съм помислил за всичко. Точно доказвам, че с две коли, две зрънчета може да издържите около 48 часа без почти никакъв шанс да умрете. Така че няма проблем. Е, сега го взехме това. Давай, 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 давай. Е, сега. Ултимат. Е, нямам енергия. Нямам ман. Измъкна се копането на мен задълго. Сега ще дойде пак. Е, това ти беше грешката. Има два типа хора. Едните, които си правят по чипсове и други, които си правят по зрънчо. Аз съм от тия, които предпочитам зрънчо. Между другото, може би трябва да сменя този тениска. Добре, де, може би нещата излязах извън контрол по някое време. А сега сериозно. Едно от първите неща, които ми направиха впечатление, щом започнах да я играя, е уникалният и изключително красив арт на героите. Аз лично съм човек, който дава значимото на качествения арт и това ми направи много добро впечатление. Няма нищо случайно. Скиновете са единственото, за което хората, игращи League of Legends, всъщност биха платили с истински пари. Смятам, че League of Legends е една от малкото така наречени безплатни игри, където е оценен правилният баланс. Тоест, това не е pay-to-win игра, в която нещата, които се плащат с истински пари, ти дават някакво преимущество пред другите играчи. Скиновете носят единствено козметичен ефект, в случай, че искате вашия герой да изглежда малко по-различно от стандартното. И въпреки това познавам хора, които са дали над 100 лева за скинове, което показва, че подобна стратегия може да бъде печеливша. Тази равнопоставеност на всички играчи, заедно с липсата на читери и хакери, поне аз ме установих докато играех, вече две седмици, това е една изключително добра балансираност, което е в основата на успешната игра. И накрая последно за скиновете искам да споделя уникалното чувство, което изпитах, защото на Play Expo-то половината от костюмите бяха на герои от League of Legends. Аз тогава още не играех играта и когато почнах да я играя, имах усещането сякаш този съм го виждал. Даже съм говорил с него, наистина. Ако случайно падате от друга планета и подобно на мен допреди две седмици не сте играли никога League of Legends, имам няколко съвета за вас. За да задобрете, има два основни момента. Първото е да си изградите правилните рефлексии, да свикнете с контролите, с обкръжаващата среда, с интерфейсън. Общото това е като при всяка друга игра. Много да си известно много, докато свикнете. Вторият решаващ фактор обаче това е дълбочината на познанията ви за играта, а тук можете много да се забавите или да ускорите своето развитие в зависимост от стратегията, която предприемете. Ако сте новак, е хубаво да се съсредоточите в началото в игра с един герой. Тъй като ако почнете да играете с много герои, в крайна сметка за дълъг период от време няма да научите нито един от тях. С цел да напреднете по-бързо, ви съветвам, вместо да откривате сами топлата вода, което може да ви отнеме адски много време, да се консултирате с определени специализирани сайтове в интернет, като mobafire.com, където има доста подробни билд ордери, гайдове, как точно да
развиете героя си във всяка игра. Също така в YouTube има качени клипчета с ревюта на всеки един от отделните герои. Лично на мен много ми помогна да разбера по-бързо героя си и да започна по-бързо да играя адекватно. Това в добавка с приятел, който да ви помага, много ще съкрати вашия период на дезориентиран нум. А този период е болезнен. Не ме разбирайте погрешно, аз лично намирам да е в реда на нещата това, когато сте нова в дадена игра, да губите по-често. Но проблемът тук е, че вашето ниско ниво се отразява на целия отбор. И някак си ми става кофти, когато знам, че моята некомпетентност развали играта на още 4 други човека. А те, между другото, вашите съотборници, няма да се посвенят да изкажат мнението си по ваш адрес в чата. За щастие смея да твърдя, че благодарение на активното ми проучване на материалите, свързани с тази игра и конкретно с моя герой, доста бързо влязах в час. И тук е редно да се отбележи, че под задълбочени познания си има предвид не само да познавате вашия собствен герой. Налага се да имате известни познания за всички останали десетки герои, тъй като трябва да знаете срещу какво се изправяте, от какво да се пазите и как да ги атакуват. Стигаме до доста важен момент, а именно графиката, която е решаваща за всяка една игра. Аз лично съм доволен от графиката на League of Legends. Много хора съм чувал мнение, че ня харесват, но за мен качеството на една графика не се определя само от това колко тя натоварва видеокартата ви. Цялостното графично оформление на играта изключително много ми харесва. Самите герои имат ярко изразен характер и индивидуалност. И не на последно място, League of Legends не е изключително тежка и може да се подкарва и на по-слаби машини, което също не е без значение. Моето лично най-голямо възражение спрямо от тази игра, това е продължителността на отделните игри. Някои игри продължават по 20 минути, но други могат да продължат по над час. И никога не може да знаете предварително. Това е доста неудобно, ако водите активен начин на живот. Например, ако знаете, че имате 1 час и след това трябва да излизате, не може да седнете да играете, защото не знаете колко ще продължи игра. Аз лично предпочитам игри, чието гейм сесии са по-кратки. В крайна сметка, винаги може да си пуснете втора игра, ако още ви си играе, но ако играта продължава вече 40 минути и на вас ви е писнало, не може просто да спрете. Другото ми възражение, което обаче ми струва неизбежно, е факта, че винаги зависите от вашите съотборници, а затова е препоръчително да играете с приятели, но пък това не винаги е възможно. Като цяло обаче останах изключително очарован от играта, прекарах много приятни часове в разцъкването и бих казал, че не съм срещал игра, която да ме кефи толкова много от Call of Duty Modern Warfare 3 насам, което е много в моите очи. Макар и лично за себе си да имам известни възражения, разбираме, що League of Legends се е превърнала в толкова популярна игра. Това бяха моите впечатления от играта League of Legends. Преди да се разделим, искам да ви съобщя за следващото значимо събитие, което предстои и на което смятам да присъствам. Това е Anplay, организиран от клуб на Кама, който ще се състои на 25 май в учебния драматичен театър на Натвис. За повече подробности ще оставя линк отдолу. И накрая още една добра новина. Преди време обявих, че си търся художник за корицата на книгата ми Звездни асове. Е, от известно време работя с художникът Николай Калчев, който ми писа на имейла, който бях оставил. И вече е готов с предварителния вариант на моята корица. Може да я видите ето тук. Наистина е невероятно, нали? Както казах, почитател съм на качествения арт. И това определено влиза в тази категория. В момента Ники оформя множество илюстрации, с които книгата ще стане още по-яка. Това беше всичко от мен. Сега надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да дадете палец нагоре, а също да се абонирате към моята Facebook страница, да ме следите в Twitter и да ми задавате въпроси в Ask.fm. И като стана дума за въпроси, сигурен съм, че ще има хора, които ще ме питат откъде да си сваля League of Legends и защо я нямам за Мунда. Това е безплатна игра, те гледате от официалния сайт. Хайде хора, чао!